Поста хора, аз съм Лек 59 и добре дошли. Днеска ще играем с един много специален човек, именно Бърклака 2482. Преди да започнем това видео, искам да се абонирате за нейния канал. Да се абонирате и за моя канал. И за да покажете, че обичате поредицата на Roblox. Поне покажете, че обичате, като остави вим на това видео цели 4, ако може и 5 лайка. Аз не искам много от това, защото ако искам много, не получавам нищо. Са, тук май нямаш никакви предмети и както гледам, ако се измъкне... Хора! Слендермен! What the? Добре, ще се надявам да се измъкнем нарочно, защото има Слендермен. Защото като го има Слендермен, значи, че картата самата, той ако се измъкнем, ще бъгне. И ще може да видим Слендермен. И искам да го видя. О-о, не бате, не умирай бате, моля ти се. Не! Та баба е много бърза. И кървава! Аз не знам на къде да хода. Грукия върху лак. Даже не можа да стане вълк. Ай! Бе, какви са тия бързи баби днеска? Днеска е деня на бързите баби. На хора видяхме Слендермен. Лаца беше много странно. Добре, ще се върнем. Добре, следващата игра. Ама не знам къде е върху лака. Не, няма. Добре, все пак може да се събнете за нея, да се абонирате. И мен да също се абонирате, да направим 100 абоната. Сега, да видим какво ще е бабка. Ако бъда аз, най сега ги убих. Е, бате, той е сериозно ли? Има някакъв Андрей, не пошел на прав френд. Нека да започваме. Сега не знам как се отваряш отново врата. Отворих я и аз не знам как. Сега трябва внимателно да гледам за бабата. Защото просто много ме е страх от нея. Последния клип на... О! О, бате! Как ми изкара какво? Абе, това там е грани ли? Това баба ли е? Бабо не те обичка. Бато това е по-бърз от мене. 170 пъти. Искам пак да видя Слендермен, тя за пътите ли ни е? Не. Добре, аз отивам да видя Слендермен. Дали е там въобще? Бе, трябва ни кик картата, общото ни трябва ключа със сейфа. Но е интересно. Как да го намеря, а? Хора, Слендермен го няма. Ама това не е тая. Стаята тук си беше бъгнал един пич. А, това е много яко. Окей. Това е сериозно. Ето го сейфчето. Сега трябва да намерим...
Чувам някой. Знаете ли какво? Ще направя един чалендж. Айде, отвори се. Сега влизам вътре. Клякам. И искам да видя колко време ще издържа клекнал без тя да ме види. Защото за сега живите не знам колко са. И просто трябва да се види. Сега влезли са доста хора. Това съм аз. И тук е въгъла забити и ще се върнем след малко. Хора, току-що мина бабата и не ме хвана. Бате, що ме предаде? Хора. То ме предаде. Мръсник. Мраза го. Дай ще му напусвам. И ще свързвам. Нова игра. И сега да видим какво ще стане. Паднахме се на училище. Аз мразя лоши учителки. Най-вече тия, които ми пишат двойки. Това може да е проблем заради ученето в училище, защото ако госпожата е лоша и вие я дразните, става 7 пъти по-лошо. На 107. Защото 7 е едно от любимите ми числа и 7. Тъпа шега просто. Това е когато искаш да кажеш шега и не си забавен. И хора, ако искате, мога да правя шеги. Ваза. Мога да правя шеги, ако искате, по време на видеята. Ако така ще ви е по-забавно и по-интересно. А ако искате, мога нормални аз. Ай, бърза баба. Не. Добре, просто много мраза бързи се бабки. Леле. Хора, понеже вече няма какво да правя в играта, до тук ще приключим нашия епизод. Надявам се ви е харесал. Ако откажете се, то е готово. Абонирайте се за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така, може да последвате и върху канал. Не знам какво стана и защо не продължихме да играем, но да. Благодаря, че гледахте и бъба.